На отбора обаче предстои друг, по-сериозен конкурс. Левски приема в София мега звездите на Барселона. Кройф, Неескенс, Сотил. Въпреки тежката загуба с 0-4 в първия матч, левскарите жадуват за реванш. Началото е зашеметяващо. 2-0 за българите в 10-та минута. После класата си казва думата. Барса се съвзема и отвръща на удара. Все пак отнася 5 гола и публиката е щастлива. Не е щастлив само вратарят Стефан Стайков. Така и не се осъществява мечтата му да спаси Дуспа на Неескенс. 5 пъти е заставал очи в очи с него и все е вадил топката от мрежата си.